Здравейте и добре дошли! Сигурен съм, че всеки един от нас е гледал тези американски филми, в които бащата на главния герой слага едно голямо парче свински ребра на барбекюто и после така отгоре мазно-мазно го маже с барбекю сос и то става лепкаво, мазно, сочно, вкусно и така има една сцена как кокала се отделя от месото и всички са супер щастливи. Затова с днешното видео исках да сбъдна, така да се каже, американската мечта на всички, които го гледат и да ви покажа как да си направите най-страхотните свински ребра на барбекю, но без барбекю. За тази цел ще си направим един страхотен домашен барбекю сос, с който ще си намажем ребърцата, след като са имали достатъчно време на бавно готвене във фурната. И ще ви покажа колко уникални, вкусни, лепкави, мазни, сочни и какво друго сетите ще станат, така че нека да започваме. За тази рецепта ще използвам две цели парчета свински ребра, просто защото става толкова вкусно, че едно парче няма да стигне за никой, като е много важно преди да започнем приготвянето на тези ребра да погледнем дали ципата от страната на костите е премахната. Доста места не се занимава да я премахнат предварително, като в този случай, така че ние ще трябва да го направим, защото тази ципа просто няма готвене и ще попречи на ребрата ви да станат супер крехки. В зависимост от месото, тя може да се премахне или доста лесно, или малко по-трудоемко. За целта просто трябва да прокарате ножа си под ципата и да я захванете, така че да може да я хванете с ръка и да я издърпате, за да я премахнете. Под ципата ще видите тънък слой мазнина, която не е никакъв проблем, просто трябва да махнем тази здрава съединителна тъкан, защото тя е всеизвестна с това колко е жилава. А след като си изчистих и двете парчета ребра, е време да ви покажа един много специален микс от подправки. В купичка ще си разбъркам заедно две супени лъжици сол, една супена лъжица кафява захар, една супена лъжица червен пипер, малко прясно намлян черен пипер и една супена лъжица мляно кафе. Сега, сигурен съм, че част от вас се мислят, абе захар, кафе, той капучино ли ще прави или свински ребра? В случая, крайният вкусов профил на ястието ще е в леко сладко-соления спектър, така че кафето е една много интересна добавка към подправките, защото горчивият вкус ще балансира сладникавият вкус на карамелизираният барбекю сос и така ребрата ще имат много по-приятен и ненатрапчиво сладък вкус, така че ако не сте пробвали да готвите с кафе, сега ви е шанс. След като си разбърках добре миксът от подправки, сега трябва да го ползотворя, като добре натрия свинските си ребърца с него. В случая, така или иначе ще трябва да ги увия във фолио, преди да ги сложа да се пекат, така че ще си ги овкуся директно върху фолиото, за да си спестия малко миене на чинии. Нямам много съвети, които да ви дам в случая, просто гледайте да разпределите подправките, така че да има достатъчно, че да покриете всичките си парчета месо много добре, като ще видите как кафето и кафявата захар ще придадат много приятен кафеникъв цвят на месото, макар и да го готвим на ниски градуси. Съветвам ви само да увиете месото в 2 листа алуминиево фолио, защото искаме всичките сокове да останат вътре, така че да не ни изсъхне месцето. Традиционно, след като вкусим и увием месото в алуминиево фолио, бихме го сложили в пушилня или слабо барбекю за 4-5 часа, но за съжаление не живеем в американски семейен филм и предполагам, че много от нас нямат нито времето, нито средствата за това нещо, така че аз след като си подготвя и двете парчета месо, ги слагам да се пекат в предварително загрята на 150 градуса фурна за 2 часа и половина. Ако ребрата ви са доста по-големи и месести, може би е добра идея да ги оставите за 3 часа. През това време не искам да ги вадите, бутате, обръщате или каквото е да било друго, просто ги оставете да се готват, няма какво да им стане на 150 градуса. И така, свинските ребърца са във фурната и сега имаме 2 часа и половина да страдаме и да се чудим какво да правим с живота си, така че през това време мисля, че може да си направим един домашен барбекю сос, като може би е доста добра идея просто да си го купите от магазина, но аз съм Виктор Динчийски и това е V&D Food, така че тук всичко се прави от нулата, така че барбекю сос. Има доста видове барбекю сос, но днес ще ви покажа как да си направите най-популярният и често срещан, който е на основата на кетчуп. За него в касеролка слагам към 450 грама кетчуп, като препоръчвам да използвате от по-хубавите марки, аз в случая използвах Heinz. След кетчупа трябва да прибавим добро количество кафява захар и захар маскавадо, след което към 70-80 мл от някакъв бял оцет, аз в случая използвах ябълков. Накрая остава само да подправим с малко прясно намлян черен пипер, сол и червен пипер, като ако имате пушен пипер, тук му е мястото да блесне.
След като си прибавите всичките съставки, трябва да разбъркате всичко хубаво и да оставите барбекю соса да кипне на котлона, след което да намалите доста температурата и да го оставите да си къкри на котлона за 15 на минути, за да може захарта да се разтопи хубаво и вкусът и мирисът на оцета да се размие леко. Може да ви се стори, че количеството захар, което сложих, е доста засолен сос, но като цяло барбекю сос си е изключително сладък, даже за тази рецепта съм понамалил малко захарта спрямо американските рецепти. След като сосът се позгъсти леко и няма толкова остра миризма на оцет, го оставете на страна, за да изтине напълно, преди да го ползвате. Но благодарение на видеомагията, аз ще мога да използвам моят веднага, тъй като вече изминаха 2 часа и половина, откакто съм сложил ребърцата да се готвят бавно-бавно във фурната, така че е време да ги изкарам наяве, защото им предстои баня с прясно приготвен барбекю сос. Ребърцата вече бяха станали толкова крехки, че трябваше да използвам щипки, за да ги премести обратно в тавата, защото тръгнаха да им падат кокълчета, но все пак ми се искаше да ги оставя за снимките. Сега трябва да увеличите фурната на 200 градуса и да пуснете вентилатора, след което с помощта на четчица да намажете ребърцата със слой от вече поистиналият барбекю сос. Някои хора прекаляват с барбекю соса, но аз мисля, че тъничкия слой дава по-добри резултати и това, което аз правя, е след като ги намажа първият път, ги слагам в фурната за 5 минути, след което ги изкарвам и намазвам с тънък равномерен слой отново. Правя това общо 3 пъти и така ребърцата хващат хубав, равномерен и добре карамелизиран слой от барбекю сос. И ето ги и тях, лепкави, лъскави, карамелизирани и сочни, готовите ми барбекю ребърца на фурна. А сега ще ви покажа как се прави тест за ребърца. Ако кокълчета излизат лесно и като изчистени от месото, значи сте се справили перфектно, като в случая аз сам ще се похваля и потупам по рамото. Ако се чуете какво да приготвите за следващата ви семейна сбирка, аз гласувам с две ръце за тази рецепта, защото резултатът говори сам за себе си и мисля, че ще успеете да впечатлите всички. Като реално не бих казал, че е особено трудна рецепта, просто иска малко търпение. И сега просто ми трябва някаква такава ангелска музичка. Дали съм развълнуван? Особено много, така че чакайте само да ги пробвам и ще си продължа мисълта. Майко мила! Абе, какво направи бе, хора? Това е просто нещо уникално. Да пробвайте го това лято. Не ме интересува дали сте веган, вегетарианец и така нататък. Това е края на диетата. Това е смисъл просто. Така че, ако видеото ви е харесало, палче нагоре, знаете как да се абонирате за канала вече. Ако искате да ме подкрепите в Patreon, оставям линк в описанието. Благодаря ви, че гледахте. И ще се видим съвсем скоро с ново видео, обаче просто моля ви се пробвайте го това нещо. Това е просто уникално, няма какво повече да ви разправям. Това е смисъла на летния сезон. Големи мръвки, накокали и така нататък. Чао!